Българският език. Стихотворение от Иван Вазов. Език свещен на моите деди. Език на мъки, стонове вековни. Език на тая, дето ни роди за радост не, за ядове отровни. Език прекрасен, кой те не руга и кой те пощади от хулигатки. Слушал ли се е някой до сега мелодията на твоите звуци сладки? Разбра ли някой колко хубост, мощ се кри в речта ти гъвкава, звънлива? От руйни тонове какъв разкош, какъв размах и изразитост жива? Не, ти падна под общия позор, охулен, опетнен с думи кални, и чуждите, и нашите в хор отрекоха те, о, език страдални! Не си можал да въплатиш в теб съзнанията на творческата мисъл, и не за песен геният ти слеп, за груб братвеще само бил орисъл. Тъй слушам си откак съм на света, все той ругателство, ужасно, модна, все е той отзив, ниска клевета, що слеча всичко мило нам и родно. Ох, аз ще взема черния ти срам и той ще стане моето вдъхновение и в светли звукове ще те предам на бъдещето бодро поколение. Ох, аз ще те обриша от кълта и в твоя чисти блясък ще те покажа и с удара на твоята красота, а с хулниците твои ще накажа. Слушахте българският език. Стихотворение от Иван Вазов. До нови срещи, мили приятели!